Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате предаването на телевизия Трявна по-интересното. Тази вечер наши гости са господин Станимир Чуков и Маргарита Симеонова. Добър вечер! Добър вечер! Вие сте организатори на една нова неправителствена организация. Може ли накратко да ни запознаете с вашите основни идеи и цели? Добър вечер отново. Благодаря за поканата. Организацията е нова. Беше учредена на 6 октомври с решение на Габровският окръжен съд. От тогава започнахме да функционираме напълно, т.е. можем да кандидатстваме по всички проекти, които до сега изискваха неправителствена организация. Дори първият ни проект беше в Чехия, върнахме се миналата седмица оттам, международно обучение. Основните цели на организацията са работата с младежи и работа с доброволци в сферата на неформалното образование, като темите на самите проекти варират между екологични проекти, свързани с замърсяването, свързани с по-здравословният начин на живот, с спортуването като ежедневие, свързани с доброволчеството, като в това число приравняваме местното доброволчество, не само доброволчеството като в кризисни моменти, когато има проблеми. Също така имаме желание да работим с училищата и с детските градини, както и с Центъра за рехабилитация в град Трявна, за различни проекти в насоченост с училищата за свързване на неформалното с формалното образование и имплементирането на някои методи от неформалното образование, които могат да се ползват в формалното образование, а вече с Център за рехабилитация за доброволци, които да помагат на социалните работници и работниците в самия център. А откъде почерпихте идеята за направата на тази организация? Какво провокира интереса ви? Интересът е породен от много време, но до момента събирахме, така да се каже, умения и опит, за да може в един момент, в който учредим това сдружение, да започнем да работим от момента на създаването, а не да се учим с времето и с изминалите проекти. Когато направим проект и реализираме проект, той да бъде реализиран на 100% успешно и да сведем грешките или неточните изпълнения до минимум. Затова през последните 5-6 години сме ходили на много проекти, за да придобием този международен опит, който е нужен за работата с международни проекти за управлението и самото реализиране на тези проекти. С колко члена разполага вашето сдружение и набирате ли нови членове, нови желаещи, които могат да се включат? Да, прощавайте. За момента сме 3 от учредителите и имаме вече една доброволка, младо момиче на 17 години, ученичка в СОУ Пенчо Славейков. Набираме доброволци, това е както всяка организация, която работи с доброволци, винаги местата за доброволци са отворени, но това ще бъде с течение на времето, когато има реално проекти, по които да се работи, но това не означава, че всеки, който има желание да се включи или има идея за проект, ние ще му откажем. Повече от отворени врати оставяме на такива хора с идеи да заповядат, да споделят своите идеи или да изявят своето желание за работа по даден проект, защото имаме идеи за проекти, но ще се осъществяват следващите няколко месеца. А как мислите, че може да привлечете вниманието на младите тревленци? Как да предизвикате тяхния интерес да се включат, да помогнат по някакъв начин във вашата организация? Какво ги би стимулирало? Какво би им дало така вдъхновението да участват, да вземат някаква инициатива? Може би най-вече международния обмен, тъй като организацията им дава шанс да пътуват, да се срещат с нови хора, да виждат как нещата се случват по света. И до някаква степен, аз още смятам, все пак трябва да е малък град. Хората са, имат едни рамки около себе си и всяка възможност за пътуване и срещане на нови хора ги прави по-отворени към нови идеи, готови са да рискуват повече. Така това е един шанс за моите хора да се реализират по начин, по който малко по-трудно може да се случи в България. Да, така е. Да. Личностното и професионалното развитие са основният фактор
И това вече до всеки човек дали иска да израсне на някъде или просто иска да се остане в малкото общество, в този малък буркан, в който той е избрал да живее. Или просто иска да излезе от него и да види, че навсякъде не е толкова по-различно, колкото е в България. Навсякъде има проблеми, навсякъде има криза, навсякъде има проблеми, нека го генерализираме по този начин. И че това да живееш в един малък град, като Трявна, или това да живееш в една малка държава, като България, не е нещо лошо. Не е нещо, от което човек трябва да се срамува, а точно обратно. Трябва да бъде горд, че е българин и имайки качества да промени нещо, да го направи. А не да разчита някой от някъде да дойде, да му промени живота към по-добро и той просто да бъде човека, който го изживява този живот. Затова и организацията се казва "Промяната е в теб". Както вече споменахте, били сте в Чехия. Може ли да ни разкажете малко повече какви преживявания сте имали в Чехия, какъв опит натрупахте там, някакви нови идеи, които може да взаимствате от колегите си в Чехия? Разкажете ни малко. Така, бяхме там на обучение за една седмица. 4 човека бяхме на обучението. Темата беше 3 в 1 се казваше курса, като темата беше арт-терапия, драма-терапия и музикална терапия. Насочена основно към работа с деца от типа на деца аутисти, хиперактивни деца. Показаха ни различни методи и техники за работа с такива деца. Най-интересното нещо от всичко, което научихме и всъщност място, където се провеждаше самото обучение, беше така наречената Snooze Room. Това е така мултисензорна стая, която е обзаведена по много така нестандартен начин, но с неща, които са изключително достъпни в ежедневието. Идеята е да се провокират всички сетива на децата и на възрастните хора, защото тя също се използва за релаксация при възрастни хора, така че те да се откъснат от ежедневието и да могат да развиват и въображение и съответно за децата да могат да се концентрират, защото примерно група от хиперактивни деца, те са много така трудни да се концентрират. Така че всъщност това е един инструмент, който много добре работи при работа с деца и възрастни. И това беше нещо, което според мен изобщо не е популярно в България. И ни даде идея всъщност да се опитаме да помислим за нещо подобно в Трявна. Да, защото Трявна има природата, има и местоположението в България като центъра на България, където могат да се развият тези неща и могат да се развият по много позитивен начин, но както моята колежка спомена, не е особено популярно това нещо за момента, но както всяко начало е непопулярно. Надяваме се нещата да се променят. Като цяло такива неформални методи за работа с деца основно, може би, но и с възрастни хора в България са все още не популярни и хората не ги възприемат като нещо, което работи в действителност. Но това е един начин, по който хората всъщност не разбират как ти им помагаш, което е най-добрият начин. Като да отидеш на училище и идеята е не да отидеш на училище, за да знаеш, че някой е там, за да те научи, а всъщност да отидеш да се забавляваш и по този начин да научиш. Сигурно сте имали много интересни случки, много забавни преживявания. Може ли да ни кажете нещо пикантно, нещо интересно? Пикантно. Може би една от най-интересните неща по време на проекта са международните вечери, така да ги нарека, тъй като ние бяхме хора от 6 страни. България, Румъния, Турция, Кипър, Италия и Франция. По 4 човека от всяка страна. Всяка вечер имаше по 2 страни, които да представят своята култура, своята история, да представят традиционни неща и храна от държавата си. И всъщност по този начин хората разчупват стереотипите и научаваш много неща, които знаеш само от телевизия, наложени са ти от медиите, но виждаш, че всъщност всички хора са едни и същи и съответно, нали, вече малките разлики между нас. Много е забавно. Но и това ви е накарало да се сближите малко или много, повече от преди. Имаше невероятна група, аз мога да го кажа това нещо, защото съм бил на много обучения. Присъствал съм наистина на много обучения, семинари, обменни
проекти. Този път групата беше наистина невероятна. Казвам го, защото беше много различна. Имаше студенти, имаше хора, които работят, социални работници, които работят с деца с аутизъм, имаше хора, които работят с възрастни с увреждания, имаше учители, имаше професионални терапевти, имаше психолози, имаше професионални музиканти. Просто беше една разнородна група, невероятно разнородна група. И някак си тази невероятно разнородна група успя да направи една единствена група, защото е нормално, когато човек отиде настрани, да си се държи в своята група или да си направи една мъничка групичка, защото ние бяхме 25 човека, близо 30 почти. И е нормално да се отделят малко по малко, но там нямаше такова нещо. Както си отделен на групичка и говориш с 5 човека, в следващия момент идва някой и той не стои като придатък, като израстък, който трябва да бъде отстранен след време, а си директно в групата, в разговора. Това беше наистина невероятно нещо, което не знам как успяхме да го постигнем, но съм много горд лично, че успях да присъствам на такова обучение. И беше наистина невероятно. Самата група просто такава емоция оставя в нас, че дълго време ще се помнят тези дни. Тоест, макар и млада, сравнително вашата организация, успяхте да се интегрирате в хората, сред хората, които имат повече опит. Да. Със сигурност ние в момента поддържаме контакти с другите организации, така че евентуално може да работим заедно в бъдеще. Да, това е следващия въпрос, който бих искала да ви задам. Имате ли планове за бъдеще да правите пак такива някакви тип обмяна на опит в някоя друга държава или някоя друга държава да дойде при нас, т.е. други народности, с които може да работите, да взаимствате идеи, планове? Да, дори в момента имаме пуснат един проект, обменен проект. Той е малък, до 25 човека от 5 различни държави. Ще се състои в Трявна, ако бъде одобрен. Чакаме одобрение евентуално до края на този месец. Той е на екологична тема. Не е с тези участници, с които бяхме в Чехия, но той е от предишен проект, на който сме присъствали. И идеята се заражда в такъв момент. В момента имаме възможността евентуално да го направим този проект. Стига да бъде одобрен. Но както казах, това е до края на месеца, ще знаем. А от този проект в Чехия в момента имаме идеи за няколко проекта, като един е малко по-мащабен, свързане с методи за терапия, различни методи за терапия, по-всеобхватно, като говорим на ароматерапия, свързане с масаж и релаксация, свързане с психотерапия, с контрол на гнева, нали така се води? Музикална терапия. Той е малко по-обширен, те ще бъдат няколко обучения, свързани на тази тема, в един по-голям проект. В момента започваме да работим по тази идея, но изисква време, защото проектът наистина ще бъде много голям и трябва да видим с какъв капацитет от хора ще разполагаме, за да преценим колко обучения в този големия проект могат да бъдат включени, защото ще бъдат включени също така и обучения, които са свързани с нетрадиционната медицина, говорим източно-азиатската култура, различни методи, но това е проект, който е в зародиш в момента, пресене и в момента се задвижват нещата малко по малко, затова ще говорим за него, когато евентуално го имаме готов, написан и пуснат. Желаем успех на проекта. Благодаря. А откъде получавате финансиране за всички тия проекти и планове, които имате? Имате ли спонсори? Нуждаете ли се от нови средства, от нови спонсори, които могат да помогнат по някакъв начин? Основно проектите, които подаваме, ще бъдат по програма Erasmus+ за момента, защото поне там сме относително компетентни и се чувстваме стабилни в правенето и реализирането на проект, защото всяка една проектна програма има своите изисквания, своите формуляри за кандидатстване, своите правила, а поне програма Erasmus+ я познаваме относително добре, за да можем да бъдем по-сигурни в успешната реализация на един проект и отчитането на проекта, защото да бъдат дадени парите за проекта от Европейската комисия е едно, да бъде реализиран проекта е друго. Но тези двете неща са относително лесни, но
но отчитането на самия проект и приключването на проекта е вече по-сложното нещо, което изисква наистина малко професионализъм и затова за момента се фокусираме само към програма Erasmus+, като сме отворени за нови идеи, за партньори, които са работили по различни програми и желаят да си партнират с нас. Нямаме никакъв проблем да партнираме с някого за момента. Споменахте за спонсори, за доброжелатели, които искат да помогнат. Все още няма такива. Както споменах, сме не стопанска организация, т.е. нямаме средства, не акумулираме пари, не работим с пари, а парите, които евентуално ще получим, ще бъдат само за реализацията на проект и каквото бъде дадено от Европейската комисия, то ще бъде използвано. Тоест, никой не работи на заплата от нас, всичко е на доброволчески начала, затова всеки един, който има желание да се включи и да помогне по някакъв начин. Не е казано, че е с пари, не винаги всичко опира до пари, понякога самото доброжелателство и самата помощ в даден момент, дори с една малка идея, с един транспорт, примерно от точка А до точка Б, са много по-важни от самото даряване на някакви пари, които също не са излишни, но все пак. Тоест да приветстваме, ако все пак някой има желание да дари някакви средства. Да ще бъдем благодарни. Много благодарни. А какво ви стимулира вас самите да бъдете доброжелатели, да работите на доброволчески начала? Тоест, вие не получавате заплати, както повечето работници, но какво ви дава повече, какво ви е по-ценно на вас? Не парите, ами емоционалното сигурност емоционалното израстване. Изживяване, да. Първо. Второ, аз като майка лично искам моето дете да се развива в страната си, да живее тук. Аз също. И смятам, че мога да направя нещо за неговото бъдеще. За съжаление, много млади хора в днешно време смятат, че техния глас не е от значение, също както при изборите. Всеки казва, аз няма да гласувам, защото моя глас не е от значение. И когато 1 милион хора си кажат така, всъщност това има значение. Така че ние се опитваме от нещо малко да направим нещо голямо. Всяко едно действие има значение и води до поне малка промяна. А много малки промени водят до една голяма. Да, така че всъщност ние искаме да променим ситуацията в България по някакъв начин или поне в Трявна, доколкото можем. Хората да не са затворени, да не живеят в черупката си, да бъдат открити към все по-нови неща и съответно и много открити. Аз специално като учител искам неформалното обучение да бъде до голяма степен застъпено в нашето образование. Защото смятам, че децата се раждат изключително умни в днешно време, но просто има много учители, на които не им се занимава с тях и не използват правилния подход. Към всяко едно дете трябва да се подходи абсолютно индивидуално. Така че колкото по-ерудиран е човек, колкото повече опит има, съответно толкова повече начини за справяне с проблемите може да използва. Аз за себе си лично мога да кажа, че личностното израстване е по-важният момент, отколкото парите, защото за пари всеки може да работи, за пари всеки може да прави промяна, но промяната, да я направиш, когато не работиш за пари, е съвсем различна и затова смятам, че за мен е лично това израстване, защото да се бориш, докато нямаш пари, въпреки всичко да заставаш зад интереси на мнозинство от хора, не само за своите лични интереси, е по-силен фактор, който изгражда човека, отколкото всяко едно нещо останало. И това личностно удовлетворение, този егоизъм за личностно удовлетворение, също ми дава много силен стимул за работата като доброволец, защото аз съм бил последната година доброволец в Португалия, работа с деца. И смятам, че за България все още, когато някой каже, че е доброволец някъде, това се приема малко с насмешка, това се приема малко несериозно, едва ли не, или че човекът е богат, защото за да бъдеш доброволец в България означава, че наистина трябва да имаш някакви средства, но това не е така. Не означава, че да бъдеш доброволец трябва да имаш пари, или трябва да си въвлечен в някаква секта или в някаква организация, която се занимава с разни неща. Да бъдеш доброволец, можеш да бъдеш елементарен доброволец, да отидеш в
центърът, примерно, за стари хора и да помогнеш за обеда. Да помогнеш да сервираш, примерно, на възрастните хора. Защото достатъчно проблеми си имат и имат заболявания. Това също е доброволчество. Доброволчество е когато има празник в училище, да отидеш и да помогнеш на организаторите с пренасенето, примерно, на столовете. Това също е доброволчество. Да, също е доброволчество, когато има природно бедствие, да отидеш да помагаш в районите, където има бедствие. Да, това също е доброволчество. Нито едно от тези неща не е заплатено. В повечето случаи не е заплатено, но според мен това е нещо, което спомага на всеки един човек да израсне, да порасне в буквалния смисъл и затова го правя. Защото смятам, че има наистина смисъл в това нещо. Така е. Понякога парите не са най-важното. По-важно е морално да се чувстваме по-обогатени. Ами, желаем много успех на вашата организация, дано да успеете да убедите повече тревници, повече млади хора да повярват във вас, да ви помогнат с идеи или по какъвто и да било начин. Благодаря ви за гостуването. Желая ви успех. Всичко най-добро. Това беше предаването ни за тази вечер, уважаеми зрители. Надявам се, че с представителите на организацията ще имаме още много срещи, на които те ще споделят своите успехи и постижения. На вас благодарим за това, че бяхте с нас и ви желаем приятна вечер.